Приятели, тази вечер, въпреки че е светло и още е ден, ще подготвим записи преди тази вечер, ще поговорим с Миро Иванов за икономическото чудо на България, любимия на всички ни премиер, генерал-лейтенант, доктор хонорис кауза, Хаджи Бойко Борисов. Няма смисъл да изброявам или да обяснявам по-скоро всичките титли, които изброявам пред името му. Мисля, че съвсем скоро трябва да добавим и едно определение за, или по-скоро една титла, Нобелов лауреат да речем, за икономика. Какво имам предвид? Ще помоля с Миро да проведем този разговор, за да ви обясним. Конкретният повод за поканата ми да направим един контракоментар с него беше вчерашното изявление на премиера, че след като завършим автомагистрала Хемус, брутният вътрешен продукт на България ще скочи с... Той не е, мислете, че Борисов се занимава с древното е свързано така с едни професии, които няма да коментираме с Миро сега. Премиера не се занимава с дребни теми, той говори, има визия мащабно, 10-20% увеличение. Признавам си, не разбрах дали става дума за годишен ръст или за някаква периодика. Миро, какво точно каза премиера? За някаква периодика ли става дума или за годишен ръст, след като завършим автомагистрала Хемус? Ние знаем, че премиера, както ти каза, не играе на дребно, така че тия 10-20% няма нужда да обяснява. Та борави с цифрите, както намери за добре, не е... С лекотата, с която Роналдо борави стопката. Точно така, да. Дори вече към Меси може би отиват нещата, ако обърнем към съвремието поглед. Тия 10-20% разбираш, няма нужда Борисова да обясня, то няма и кой да го попита на такива мероприятия, на които той го обяснява. Интересно е, че той казва не на икономически форуми, на които присъства, обича да се снима там на, да речем, издания, когато организират икономически форуми, също срещата с годишната среща на бизнеса с правителството, която Капитал организира. Та там такива цифри не чуваме. Чуваме и някакви резане на лентички, копане на първи копки и така нататък. Ма както и да е, така е преценил, така е казал премиера, който с тая заявка не спокойно можем да очакваме да премине в графата макроекономист на годината поне. Защо? Да излезе малко от тона такъв шеговит и ироничен, за съжаление то някак по друг начин да подходи човек и да обясни такова нещо. Сега 10-20% ръст на брутния вътрешен продукт, най-често ръста на брутния вътрешен продукт се измерва на годишна база. Така че ако каже премиера, очаквам 10-20% е тук годишен ръст, най-нормалното е човек да очаква, че това е прогноза за годишно изменение на брутния вътрешен продукт. Сега, ако погледнем завършването на автомагистрала Хемус, тя първата копка на нея е направена преди 50 години и ако още 2024 са очакванията на АПИ, че ще бъде завършена, т.е. до миналата година по-точно 50 и още колко съм там 6 години, т.е. не и 56-60 години, ако за този период се разглежда 10-20% ръст на БВП, не мога да го приеме за нормално. Естествено, че няма как от строителството на една автомагистрала да се получи ръст на вътрешния продукт в цифрите, които цитира Борисов. Разбира се, ако той очаква, че този ръст ще бъде в някакъв период от 5 години, 10 години, да кажем, то тогава това би било напълно реалистично, нормално и аз не знам защо трябва да бъде отчитано и сочено като някакво постижение от премиера. Тоест, ако брутният вътрешен продукт на страната според очакванията на Борисов в следващите 5 или 10 години ще се увеличи с 5 или с 10, или с 20% или там 10-20%, то това означава около 2% на годишна база увеличение, което би било по-малко дори от сегашното. Между другото, това не би било лош ръст предвид очакванията за
не толкова сериозен растеж, дори за влизане в рецесия на редица страни от еврозоната и от Европейския съюз. Разбира се, ние тук това го поставяме като изобщо не се обръща внимание на тези предупреждения. Само за секунда ще те прекъсна. Да. Правилно ли разбирам това, което казваш, да, че е следното? В момента ръста би бил по-малък, ако Борисов говори реалистично, а не популистски, а не популярно, така че се хареса на... Вчера вечерта ги нарекаха религиозно суеверните избиратели на ГЕРБ, нали? И ако тези 10-20% ги разхвърляме за някакъв обозрим период от време, примерно 5 или 10 години, тогава този ръст би бил по-малък от този, който в момента България има, и неговото изказване не би звучало толкова бомбастично и фантасмагорично дори. Право ли те разбрах? Точно така е, да. И пак казвам, че ако такъв ръст в следващите години бъде постигнат, то това можем да го приемем за съвсем нормално. Дали ще бъде построена на автомагистралата или няма да бъде построена, очакването за някакъв растеж, който е в рамките на 2-3%, би било съвсем нормално за българската икономика. Но тогава... Защо Борисов акцентира на такива цифри? Както мисля, че дори сме коментирали с теб, просто управлението на ГЕРБ, управлението на Борисов, още повече в последния мандат, просто няма какво да отчете различно от показатели, свързани с растеж на икономиката. Окей, освен линейни метри. Точно така, да, линейни метри, ремонти, строежи, магистрали и така натам. Добре, да приемем, че това е нещо, което трябва да бъде отбелязвано. Обаче, дали на това се дължи растежа, дали на това се дължат инвестициите, които идват, а идват ли всъщност изобщо чужди инвеститори? Ако проследите в последните, да речем, 3 месеца, драмата с това ще има ли завод на Volkswagen в България? Не? Тя са, може би, малко повече даже. Ще има, говориме всеки момент, че дойде и така натам, един завод. Защо? Защото просто чуждите инвеститори отсъстват от страната. Те не искат да участват и да инвестират в икономика, която макар и да има възможности за растеж, тя просто не дава възможност на бизнеса, чуждия бизнес, нормално да прецени какви биха били ползите, не само ниските данъци, каква би била средата, макроекономическата, политическата, правната, ако щем дори. И това кара чуждите инвеститори да напускат страната. И тогава вече много се говори за вътрешното потребление и как то расте и успява да повиши вътрешния продукт. И да, това е така. Ролята на държавата в момента в управлението на Борисов е толкова сериозна за растежа, че в значително степен вече може би ще надмине това, което частният бизнес успява да създава. Затова и премиера опитва всяко едно свое посещение в някакъв цех, завод и така натам, да го изкарва като важна инвестиция в страната и колко чужди инвеститори идват тук, за да произвеждат и се добавя стойност и така натам. Ти направи в разговора ни преди този запис, да го кажем, направи едно сравнение и съпоставка с резултатите от автомагистрала Тракия. Би ли доразвил мисълта си сега? Автомагистрала Тракия беше завършен 2013 година, доколкото аз се изпълням. От тогава България има растеж от порядъка на 3%, да речем, годишен ръст. Как да оценим дали това се дължи на автомагистрала Тракия? Тоест, ако нямаш автомагистрала Тракия, щеше ли да има такъв растеж? Това е, естествено, е такава хипотеза, която е чиста спекулация. Обаче най-нормалното е да направим някакъв паралел с друга страна. Да речем, на мен така ми изглежда най-справедливо, да. И някаква географски, да речем, съпоставима, демографски съпоставима и любимата за мен, когато давам пример, е Ирландия. Ирландия няма построени магистрали, уверявам ви, в тия 5 години, с които да се похваля, или ако има, то не са такива, с които да акцентира управлението. Само че в тия години Ирландия успя да направи растеж от порядъка на 7,7% годишен растеж. България прави 2 пъти по-малко, 3 пъти по-малко.
Обаче, каква е номиналната стойност на вътрешния прочот? Когато говорим за растеж и за увеличение в проценти, винаги е добре да говорим с номиналната стойност. България има около 55 милиарда евро брутен вътрешен продукт, докато Ирландия, сега ще си послужа обаче с точни цифри, за да не говорим малко на изус. Ирландия има 318 милиарда евро брутен вътрешен продукт за 2018 година. България има 55.2 милиарда. Въпреки това, в последните 5 години Ирландия успява да поддържа непрекъснат растеж от порядъка на 7.76%, докато средният растеж, който България успява да постигне, е 2.47%. И това, тук нали само да направим някакъв. Извинявай, ще те прекъсна, за да те допълня. Населението на Ирландия е 4,784 милиона от преброяването през 2017 година. Тоест, съпоставката ти не само, че не е невалидна, ами тя е дори, бих казал, в полза на Ирландия, която е по-малка страна като население, което предполага, нали, по-малки възможности, да го наречем така, да генерира приходи, грубо казано, да, от България, която мисля, че около 6 милиона, нали, в момента е населението на България. Точно така. Ние, проблемът е, че не знаем колко точно е. Да речем. Но да речем, че е в такъв диапазон. И сега тук нещата, винаги въпрос е какво произвежда едно стопанство, икономиката е стопанство. Какво произвежда всичкото, което произвежда, ако задеме теорията за брутния вътрешен продукт, какво е това? Всичкото, което едно стопанство на държава произвежда. Какво произвежда България и какво произвежда Ирландия? И защо е толкова важно страните да произвеждат неща, които са с тая хубава конструкция добавена стойност? Какво означава добавена стойност? Произвеждат нещо скъпо, т.е. неща, които се котират на пазара, глобалния пазар вече говорим. Тук не говорим, че произведем нещо, което ще изнесем в Гърция, Русия и така натам. Говорим за глобалния пазар. Все повече света се глобализира и естествено пазарите стават еднакво достъпни. Тоест, какво предлага България? И гордостта, която Борисов няколко пъти отправяше при посещението си в тия заводи, така наречени автомобилни заводи, е, че България произвежда някакви кабели, доколкото разбрах аз, които кабели, които се събират в някакъв куфър и този куфър заминава за Кьон. Това да не са полупроводниците на друга Живка. Да, може би от полупроводници вече сме затворили този цикъл, така че реализираме цели проводници, които. Тоест, защо е важно това? Защото от тия кабели, проводници или каквото е, някой, бидейки той в Кьон или където е, ще произведе нещо, което струва много повече, отколкото тия кабели. И ако в България има производство, което да успява да донесе добавената стойност, т.е. някой друг да произвежда кабелите, пък тук да се произвежда това, което накрая ще даде високата стойност и продавайки го, да, разбирам, компанията, която е базирана тук, ще прави приходи, ще има печалба и така натам. Т.е. това ще образува наистина висок брутен вътрешен продукт. Това, че някой е построил магистрал, това е страхотно, ще има магистрал. Ма това няма да донесе до изменение на икономическите субекти в Северо-Запада. Тоест, Северо-Запада, то няма хора вече, ако погледнем статистиката пак за населението, което коментирахме преди малко. Тоест, лъжовна е теорията, която се представя като истинска, че построявайки един път, ще създадеш условия местния бизнес в север, Северо-Запад и Северен централен район, както и бизнес отвън, да инвестира в тези региони. Това е лъжа. Да. И трябва да го кажем съвсем. Или айде, нека да не сме съвсем, как да го кажа, критични. То не е лъжа, а една много малка част от истината. Защото да, хубавите пътища, хубавата инфраструктура са благоприятни за бизнеса, но много по-благоприятна, несравнимо по-благоприятна е подходящата, примерно, правна среда за бизнеса. Точно така. Правна среда. Грамотни хора, които са освен грамотни и млади, живеят в регионите. Така че когато един инвеститор реши да вложи в този регион, да произвежда, да направи някакъв развоен център или каквото и да е, да има възможност тези живещи в регионите хора или пък хора от други региони да бъдат лесно мобилни, но все пак да има подготвени
хора, в които е инвестирано. Защото все повече бизнесът в страната и чуждите инвеститори говорят за това, че липсват подготвени хора и трябва да признаем, че това е така. Ама то не е защото тези хора не искат да бъдат подготвени, а е защото години наред това не е никакъв приоритет. А възможно ли е? Не, невъзможно е. По-скоро нека така да го кажа. Ще се опитам да те върна в хумористично-ироничната плоскост на разговора. Възможно ли е любимия ни премиер да допуска една неволна грешка, един лапсус и вместо да каже БВП, да е имал предвид 10-20% ръст на печалбите на фирмата, която ще се занимава примерно с тол таксите в България? Защото тогава това е напълно валидна хипотеза, струва ми се. Ами, да, аз признавам, че не знам автомагистрала Хемус бъдещата предвижда ли система за таксуване. Най-вероятно... Най-вероятно ще предвижда, да. Което ми напомня за едно важно нещо, което мисля, че не сме обсъждали, поне в хода на този разговор не сме. Някога виждало ли е оценка и правена ли е такава оценка от правителството? Какво всъщност ще донесе автомагистрала Тракия? Имам предвид конкретен анализ, инвестирайки тези средства, които са държавни, които от излишъка или така натам, инвестирайки ги в магистралата, в построяването. Какво се очаква да донесе? Това ли са 10-20%? Това ли е показал анализа? Много ми е интересен този анализ, кой го е направил, какви са аргументите и така нататък. Ти зачекваш, да. Което искам да кажа е, че по твърде не публичен начин се харчат обществени пари, освен че начинът не е публичен, неясни са целите, които са заложени за постигането на тези пари, неясни са резултатите, които ще получат с изразходването на тези пари и изобщо неясно е всичко, освен че те ще бъдат похарчени. Тоест, че тези средства ще бъдат похарчени, пак казвам, по абсолютно непубличен начин. Не случайно изпълнителя беше и търг договора, който беше сключен, беше изпълнен по този начин, за да бъдат осигурени всички възможности за пълното непрозрачно похарчване на тези пари. И ние не знаем срещу какво, не знаем каква е стойността, която ще получим от другата страна. 5-10% увеличение на БВП, 10-20% по-точно. Не знаем за колко време, кога, как и защо. Разбирам. И ако не го получим, кой ще отговаря за похарчването на тези пари? А може ли да бъдат похарчени в други направления? Може ли чрез тях да бъдат създадени, не знам, измислям си в момента, някакви центрове за развойна дейност, т.е. за нещо, което да, наистина да носи добавена стойност и да струва нещо. Просто цената на всеки един лев, който инвестира държавата и всеки един, т.е. частният инвеститор, когато инвестира един лев, той се интересува какво получава срещу него. Какво би могъл да очаква? Песимистичен сценарий, оптимистичен сценарий и след това отчита. Тези сценарии, някой от тях изпълнил ли се, ако не се изпълнил, защо и така. Това, кой, което... държавата ще понесе отговорността? Борисов ли? Да. Еми ето и виждаме го примера с Тракия, например. Има ли оценка колко е допринесло построяването на Тракия в растежа? Няма оценка. Имаме някакви заводи, някакви такова, нали, че там има в Южна България. Има, да, но това ли е причина? Тук ти зачекваш две важни теми, според мен. Първата е, аз да речем бих ти опонирал дали трябва да се обвързва изграждането на инфраструктурата задължително с някакъв измерим икономически показател. Какво имам предвид? Пътищата са, освен всичко друго, те са и за удобство, за комуникация. Тоест, абсолютно съм съгласен. Да. Да, в този смисъл не е задължително те да водат пряко до печалба. Печалбата може да се изразява в това, че ти ще отидеш по-лесно да видиш свои приятели в друг град, ще отидеш по-лесно на почивка или нещо подобно. Но въпросът ми е, само секунда да спра. Това е абсолютно валидна теза, но тя предполага да не бъдат предполагани и акцентирани от страна на управляващите точно, да, такива показатели. Че ще донесе задължително икономически растеж. Точно така, ако донесе, то тогава трябва да има оценка колко ще донесе. Дали това е реално или това са... Или това са, да. Да. Mm-hmm. Ако преценяваме, че не икономическата обосновка е важна в строежа на пътищата, и аз съм съгласен, че тази теза е абсолютно валидна, то тогава няма никакъв смисъл в обвързването на потенциален растеж с това, че ще бъде построен някакъв път. Да. Другия... Тогава може би просто трябваше да се каже,
ето ще направим една магистрала за удобство, за пътуване и така натам. И то тогава няма да има смисъл да се акцентира в това нещо, защото да, изграждането на инфраструктура е част от съществуването на държавата. Тоест, ако ние искаме нормално функционираща държава, нормално да. Хората да могат да се придвижват нормално през нея, да има функционираща ЖП инфраструктура, пътища, да. И така натам. Водна, ако искаме дори. Другия важен момент, който зачекваш в това разсъждение твое, е свързан с нещо, което аз лично съм го чул от устата на политик. Значи, като се създава един закон, един нормативен акт, нека приемем условно, че договор за една обществена поръчка, договор, нали, който се подписва, е някакъв такъв нормативен документ. Той задължително трябва да е съпоставен, съпроводен по-скоро, с много други съпътстващи документи, документация. Един от тях е това, което ти казваш. Оценка за икономическо въздействие. Освен, примерно, обществения дебат, когато говорим за някакви значими законопроекти, за всички, не за някои значими. И така нататък. И когато един, за съжаление, не мога да се сета кой политик беше това, даже мисля, че аз му зададох този въпрос, отговора, който получих беше, или получихме, беше всички правят така. Тоест, мотивацията беше, че досега в България законите от 89-та са се създавали без необходимите изисквания според закона за създаване на законопроект, за внасяне на законопроект и за приемане на закон. И всички правят така, бе. Всички правят така. Тоест, това, че нямаме оценка за въздействието на един път, това, което Борисов казва, 10-20% ръст, нали, така нататък, ми всички правят така. Всички говорят, всички действат и никой не се обяснява, никой не дава обяснение. Това е много важен момент също. И важно е то, ако погледнем цялото му управление вече, трети мандат на ГЕРБ, горе-долу то така си беше и... То така си беше. То така си беше, ние правим каквото можем, пък сега толкова можем, а няма други. Не? Ако прегледаме първите изказвания при откриването, не е открито още кампанията за евроизборите, но посланието на Борисов беше такова. То може да не сме най-добри, ама няма други. И то така си беше. Това е... И, да... Това е също аргумент, че може да има в миналото да е имало някакви, какво да го кажа, практики, далеч от добрите, ама в крайна сметка всеко едно управление идва точно за това на власт, за да подобри предишното и ако е видяло пропуски в механизма, по който се групират да го поправи, да. За... Колко пъти е променен закона за обществените поръчки, не искам да си представям назад във времето. Признавам се, че не мога да посоча конкретна цифра, но е в десетки пъти. И да се върнем в края, отново на още повече в ироничния контекст. От теб това го научих вчера, признавам. Една сметка ти направи, която мен ме порази. Ако приемем, че Борисов, а ние вярваме на премиера, защото премиера винаги говори сериозно, убедено, с поглед в бъдещето и отговорно също така. Ако приемем, че той наистина обещава, предвижда ръст 10-20% на БВП след изграждането на магистрала Хемус, т.е. от 24-та година нататък, ти го сметна в милиарди лева. Можеш ли да повториш на ум тези, смисъл по памет тези сметки сега, за да видят реално нашите зрители колко по-добре ще живеем година след година след 2024-та година? Ставаше дума за едни 114 милиарда, мисля, че беше БВП-то. Българското. Да, 110, да кажем, че е горе-долу в такъв диапазон. 110 милиарда, ако сложиш по 10%, че годишния растеж, не, то изглежда комично направо. Аз пак давам пример с Ирландия. Ирландия има в 2015 година, ако не се лъжа, едно 3 месечи, в което има 25% растеж. Тоест, това, ние не трябва да се шегуваме с това нещо. Това е постижимо. Проблема е, че в българските условия думите на Борисов са просто комични и те са напълно ирелевантни. Няма как... Няма никаква причина да очакваме, че това нещо може да... Довърши сметката, за да завърша съвсем оптимистично, стъпвайки върху думите ти. Значи при тия 110 милиарда на година, ако направим сметка, 20% е годишния растеж, това са по 20 милиарда на година, не може да се представим какво би трябвало да се случи, за да може в България да има такъв
растеж. И каква възвръщаемост? Нали, автомагистралата ще струва 1,4 милиарда лева, ако тя носи по 20 милиарда на година. Повече от 10 пъти, да. То това, може би, не случайно казвам, че Борисов трябва да бъде номиниран за макроекономист световен на годината, защото ако успееш да получиш такова влияние чрез инвестиции от 1,4 милиарда да правиш по 20 кусор на година с построяването на един път, то това е, признавам, забележително. Тогава нека завършим така. Магистрала Хемус, автомагистрала Хемус е българският път, по който нашата мила родина, управлявана мъдро от любиме на всички ни премиер, да ги изброи отново генерал-лейтенант, доктор хонорис кауза Хаджи Бойко Борисов, ще отведе България през 2025 година до състоянието, в което ще се гордеем, че България, ако не Швейцария, е поне Ирландия на Балканите. Точно така. Ако 2024-та, това са 6 години по 20 милиарда растеж на година, това са, да, 120 милиарда, т.е. колкото произвежда България в момента. Ако, разбира се, следващия мандат да е жив и здрав Борисов и управлява отново и в края на мандата му брутният вътрешен поженем тези резултати на България 250 милиарда, това би било страхотно постижение. Добре, окей. Okay. Ще го поздравя няколко пъти. Добре, нека завършим оптимистично, Миро. Благодаря ти за този разговор. Чао и приятен остатък от деня ти пожелавам. Чао.